И путките ти! И здравейте хора, съжалявам за тези глупости, но тук е една курва събота. Ще еба, майката ще еба. Това е тук, мама. Тук е знака и Шар Кекс. Да, аз съм Зака. Аз съм Шар Кекс. Люба, Днес путката. играем на бивка пак. Да, втори сезон. Аз снимам също в този сезон. Защо този път не можах да те оцеля? Айде бе, за какво ми излизаш, бе? Оцелихте 5 пъти и забих си стрелити. Сега ще факам. Паках Мама, там че. драка. Ще видиш кур мръсен. Кура ти мръсен. Птички, имаш Да. птички. Имаш птички, искаш ли да ги видиш? Ей, аз съм напред. И също му оцелих. Само 15 минути ще снимам клипа. Що е? Защото Аз не после снимам. не мога да го кача. Аз не снимам. Аз после не мога да го кача за това. Добре. Ога, сега ще факам. О, не. Ох, падай! Така. Yes. Ти не можа. Ей! Не дей го! Аре! Буч, шакалака, лака, шакалака. Мамисо! А путка не стасна! Путката си ти. Путката си ти! По-голяма като теб. Виж, ето ти ги нещата. Къде ти ги гълтам сега? Лека не мога да взема, лека. Виж. Работи мога. Не да ми взима от очите пак. Жена на путка. Ало, неща ще се. Света бутна ли? Путка нещастна. Света стрелна ли? Странно да. Най-после малко. Оцели. Стига да стига. Ама какво стига, бе? Умираш. Днеска ми е денят да те нафакам. Аз додолу ще те стреля, мама ти ще е бъде. Отдолу ли, бе? Цак пусна стрелята. Пуснеш. Няма една да пуснеш. Къде ти е грозото Сега скапано? ще оцелям. Аз ти казвам. Елай, много грозно. Стига, бе. Не можах. Де, бе, Изплаших ли те, бе? Не, ама какво не би цели, бе? Ще си пусна, честно, тя има лища на трикам. Ама какво ти правя, бе? Сега бе. какво да закачам? Ще виж къде ще дрикам. Сега ще те напикам. Днеска ми е денят да те направя на теб. Ще направиш. Ще направиш един курс на... Чакай. Виж, ай, 3 лъка. Не. 2 лъка. Аре, пак путка майна. хаштаг, аре, фак. Трябваше да се показвам. Чакай, я ям. Не съм гледал. Сега тук ще си строша и това. И сега ще целя тук. Няма да му оцелиш изобщо. Не. Няма да го целя. Не можах путка майна да те оцелям. Така мога да му оцелиш. Много отдавна. Умри сама! Ау! Щех да умра аз. Поне, че не умрях. Яла, качи ми се на палубата. Тук да те оцелям. Качи се. Путка майна. Грозно. Путка майна.
си ги взимам. Няма да целя, няма. Само малки ще целя. Так! Путка майна, не шавай. Как се горе на пътното, че ми още по-лесно. Малко. Прачат номерата. Мери си, че падна. Що ми излиза, бе, неба играта, неба аз! Дай се дам назад, да не мога. Ей, бе, букука. Ей, бе, тъпата играта.